Добре. Имаш нещо за носталгия. Аз ти обичам. Носталгия. Дени, колко време? Минута. Ти си записала, да. Как се правиш на паляч? Променена любов. Среща. Чакай малко. Това, което в момента не обясняваше, филма или дума? Филма. Филма обяснява. Опитай се да обясни. Добре. Опитай се да обясни. Кое му е добрето? Четеш. Пишеш. Писмо. Писмо. Пиеса едно ли? Пишеш. Да, пишеш. Един час. Четеш. Един час. Година. Ти пишеш. Да. Не им казвай, даже да изтъква. Писмо. Дневник. Дневник. Ноутбук ли е? Дневник бе. Забравяш я. Стоп! 5 минути. Забравяш за нея. 5 минути. Забравям. Забравям я. Не забравяш. Не забравим. Незабравимата!